Здравейте! Аз съм Цвети и не знам с какъв акъл реших, че е добра идея да снимам на минус 2 градуса. Всичко е 6. Искам да ви разкажа една история. Не помня как трябваше да продължи това изречение. Както и да е. Преди 2 години, в период от живота ми, в който се предполага, че трябваше да съм най-щастливата жена, имах си всичко. Аз всъщност се чувствах прегната от рутина, от задължения, от всички малки и големи кутийки, които се мотаеха из къщи, от всяко предметче, което ми се мърнеше пред погледа. А те бяха много. Взет от всичко, с което беше пълен домът ни. Усещах, че ме напряга целият този хаос. И макар, че беше подредено, защото по принцип съм си подредена, както казва един небезизвестен минималист, чакайте, че много ми е студено, небезизвестен минималист, Джошуа Бекер, Organized clutter is still a clutter. Нямам се никаква на идея как точно се превежда на български. Да речем, организираната натрофания си пак натрофания. Не е това в превода. Избяга ми думата. Нещо като организирания хаос си е пак хаос. Идеята е, че ако имаш твърде много вещи, колкото и да ги организираш, те пак си твърде много вещи и на мен това нещо ми създаваше напрежение. И тогава го срещнах. Него. Минимализма. Срещата ни беше съдбовна. Наистина беше съдбовна, защото изобщо не предполагах, че нещо, което ще започне с изхвърлянето на няколко кутии, всъщност ще се превърне буквално в пътуване към себе си. С течение на времето с вещите в къща, то не беше никак малко, сигурно изхвърлих 2/3 от къщата. Започнах само излишните кутии, гардеробите, кухнята, там беше кошмар. И какво ли още не, като изхвърлих 2/3 от къщата, а за което мъжа ми даже веднъж се пошегува. Леле, колко е студено. Мъжа ми даже веднъж се пошегува. Мисля, че е време да изхвърлим микровълновата. Микровълновата е вградена. Каза, след нея може да изхвърлим цялото кухненско оборудване и така нататък. Явно съм се поунесла малко. Но така или иначе беше абсолютно сериозно и голямо разхвърляне. Разчистване. След голямото разчистване на вещите си заминаха доста и от хората, които не носиха никаква стойност в живота ми. Отървах се от много социални акаунти, които следвах. Нямаха никаква добавена стойност. Дори стрих Инстаграм, защото се оказа, че и то няма никаква добавена стойност. И се живях много добре без него, около година и нещо, но се наложи да си го възстановя обратно. А сега може пък да ми послужи и за този канал, така че ще видим. Честно казано, не изпитвам голяма потребност от него, но това е друга тема за друго видео. Това като цяло ми подейства много добре да се отдалеча от консуматорското мислене, от консумацията на вещи заради самата консумация. Не, че някога съм била свръхконсуматор или просто съм купувала неща на килограм, но имах не толкова спорадични залитания по въпроса и както с всички предполагам, накрая се озовах с вещи, които изобщо не знам какво да правя. След 2 месеца вече не ми харесваха особено много, или пък ми харесваха, но не бяха приложими за моя начин на живот и си ги пазех, защото съм дала пари за тях. Кучистот. Така. Мисля си, че ще продължа отвътре след малко, защото кафето ми ще кристализира. Искам да направя една... Здравейте! Искам да направя една вметка по въпроса с минимализма. Знам, че когато чуете за минимализъм, вие най-вероятно си представяте красиво помещение с мебели в неутрални тонове, а човекът, който се занимава с него, има 10 чифта дрехи в гардероба си, спи на матрак и не купува нищо 1-2 години. Пълен аскет. Това не е минимализъм, това са крайности. Идеята на течението не е да си екстремист. Идеята на течението е да се оттървеш от... Тази дума много използвам. Оттървеш. Но ми харесва. Има една такава категоричност от нея. Да се оттървеш от излишните неща в живота си, за да направиш място на това, което наистина има значение за теб. И веднъж вече, като тръгнах по този път, съм абсолютно престрастена.
Никога не съм се пристрастяла към нищо. Ето, признавам, пристрастена съм и много ми харесва. Не, хора, влизам вътре, това не е човешко. Така, какво казвах? Казвах, че съм пристрастена. Само, че не съм пристрастена към минимализма като течение. Съм пристрастена към всички положителни промени, които се не случиха в живота ми, след като тръгнах да се занимавам. От самото начало, когато започнах да изхвърлям и да раздавам вещи, първото, което усетих, беше чувство на свобода, чувство, че дишаш много по-леко и едновременно все едно ти пада и материален, и нематериален товар от гърдите и всичко стана много по-лесно за вършене. Чистенето е по-лесно, подреждането е по-лесно, разполагаш с енергията си, с времето си, започва да ти става дори приятно да си вършиш рутинните задължения вкъщи. Казах глас, като цяло обичам да си подреждам, носи ми някакъв вътрешен мир да се занимавам с тези неща. Но стана много по-приятно и много по-смислено да ги правиш, когато знаеш, че се случват бързо и резултата се вижда за дълго време. Несъмнено най-добрата полза от минимализма е баланса, който се появява в живота ти и който топля се. И който ти позволява да присъстваш по-осъзнато във всичко, което правиш, да си по-отдаден на семейството си, да си по-отдаден на теб самия. Ако имате проблеми с тайм менеджмента, с задълженията вкъщи, в това направление минимализма помага на 100%. Не на 50%, не на 90%, абсолютно помага на 100%, защото ти прояснява гледната точка за това какво е важно в живота. И като имаш много по-малко неща за правене и имаш много по-ясна представа кое има смисъл да направиш сега, кое е по-късно и кое няма никакъв смисъл да правиш, е много по-лесно да си приоритизираш деня. В този ред на мисли има един цитат, който много обичам. Малко неща в живота не могат да почакат. И често това не са нещата, за които се сещаш първоначално. Цитата е на Моа и много си го харесвам. Искам и се да насоча сега разговора към така наречения slow living, към бавния начин на живот, но мисля, че това видео ще стане прекалено дълго и малко протяжно, така че ще го оставя за друг път. Само искам тук да вметна, че самото понятие slow living доста се комерциализира. Не е нещо лошо, ако караха хората да се замислят и да забавят малко темпото, но като всичко, което е започнало да се комерциализира, като понятие, течението за бавния живот, slow living, идва всъщност от Италия. Заражда се като slow food първоначално и е като антипод на тази фестфуд индустрия, с която всички сме свикнали и кой не знае италианците как гледат на храната и като цяло на процеса на хранене. Идеята е точно това, да се върнем към изначалната идея на храненето, не само като гориво, а като момент, в който споделяме, в момент, в който се свързваме, в момент, в който си разказваме истории. В думата slow, като част от течението slow living, в думата бавен, като част от тази концепция, slow само по себе си представлява абревиатура. S е sustainable, L е local, O е органик, W стои за whole, за цяло. Мен много ми харесва като го прочета това и като го чуя. Но да, мисля, че това е тема, която много може да се разгърне и много може да си говорим по въпроса, но ще я оставя за друг път. Мисля да приключвам. Ако някой се е препознал или е резонирал с каквото и да от това, което казах, иска да продължим да си говорим или не иска да си говорим, иска само да продължи да слуша, така ли е, че оставете ми коментар и се абонирайте, защото имам намерение да изговоря много неща по въпроса.